Така, Майнаци Здраити uh, Давна не сме се виждали най-вероятно мъртъв съм, да, още понеже са чудова да качвам но uh, измислих, понеже Нали, Корона, вируса там мина, акото и да е. Най-вероятно не ме интересува това. Ама... Э, за да садих н... дигни духа или нещо от сорта там, да, знам, някакъв ентертеймент да има в канала ми, понеже э, е умрял. Литерално не качвам нищо. Э, още много работи. Така че, да, който иска да събим едно с едно на CSGO, неявно съм за слаб бял, ама те или иначе, не ме интересува. А, който иска да влиза в Дискорда, отдолу а, ще има един канал, където просто пищи, нали, там а, кой иска да съби с мене и да се надяваме до утре или до днеска да видим кой иска да правим клип и там в този CSGO канал, дето е нали, за едно ще избера един и ще правим клип с него, ще събием след което друг, зависи колко хора ще са и така. имам планове за стрим, но не съм сигурен дали изобщо ще стримвам на интересни игри. За сега го мисля. Също така имам планове да правя клипове на Payday 2, но не знам и там как ще са нещата, така че да, просто очаквайте да е нещо от сорта на World of Warcraft или CSGO или Need for Speed World, нещо от сорта като стримове. И да, може би мога да направя и на watchdogs, но не гарантирам. Ми ху, чакам ви съобщенията отдолу под този дискорд канал или отдолу под клип, клипа. А, и да се надяваме да. Пишем бързо. Тоест да съчим, за да цъкаме и да правим някакви клипчета. Това беше от мене. Чао!